Така, приятели, аз съм Румен Каменов. Може никой да не ме знае, защото нямам толкова гледания. И за това може никой да не ме знае, но днес ще кажа, че толкова тъпи има, умни хора има. И не мога да повярвам, че някои хора ме харесват кралски. Кралски. Аз много го харесвам. Не, кралски, ако ме гледаш, не си правя подигравка. Наистина не те харесвам. Дори не мога да повярвам някои хора как не те харесват. Ми е странно дори. Значи, имаше един цървул, мъж-жена. Буквално той е мъж, сложи бичи и кралски правилото. Обръсни се. Аз не мога да повярвам. Това тапанар и Иван Кучето и Иван Чехлахлато, как не мога да... как толкова много косми имат. Аз мога да повярвам. Кралски не те хейтам, брат. Хейтат другите, които те хейтат. Нищо, че преди 3 дена ти станаха абонат. Но вече видях колко много те хейтат и чи от душа. Значи, Лилия Начкова. Искам само да ти кажа, че тъпата ти песен не става за нищо. Песента ти буквално е Бейби, рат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 а. Искам да умреш в мазата, тататата. Това е твоята песен. И така... Не мога да повярвам как някои хора не харесват кралски, брат. Кралски най-хубавия абонат. Аз най-хубавия ютубър. И Лилия Начкова, рататататата, ще умреш в мазата, ръчалка.